Ти защо се изака, кажи ми? Защо се изака тук? И тук. Защо се изака? А? Защо? Кажи ми защо? Аз къде казах? Аз къде казах, че трябва да е? Защо пак тук? Колко пъти да ти казвам? Аляска наказана ли? Аляска наказана ли? Наказана ли Аляска? Аляска наказана ли? Наказана, нали? Наказана е Аляска. Аляска е наказана. Аляска наказана, нали?